Пълна защита на половин цена. 3,5% супер автокаско от Армеец. Разбий скуката с Мото Авангард. Първото безплатно списание за пътувания и превозни средства. По-бавничко, моето момиче. По-леко, леко. Айде леко дай сега, защото тук има малко снежец. Да не ти затънат краченцата, колелцата на каручката. Айде, давай, лекичко, напред. Точно така. Намали така леко. Айде сега, давай. Абе, това дистанционно си работи. Скъпи приятели, това, което виждате, е революция в автомобилостроенето. Моля те напред леко. Точно така. Аз съм Аспарух Минчев, вие гледате предаването Мото Авангард. Предполагам, че си мислите колко ни е лесно на нас от Мото Авангард. Ела малко към мене, моето момиче. Ела насам. Ела. Към мене. Ела. Завий към мене така. Лекичко. Това, което виждате вие, предполагам, че ви кара спри. Да си мислите колко ни е лесно на нас в Мото Авангард да снимаме премиерни нови автомобили. И да им се радваме. Сигурно във вашите мисли има известна доза истина. Но в следващия момент се замислете колко пъти, докато вие сте били пред камината, с краченца увити в китеника, ние с моите приятели автомобилите и с моя екип сме били навънка. Тръгвай! В студените, както и в случая, зимни следобеди. Лекичко, миличка. Ставате свидетели на революция. Новото Volvo XC70 има опция да бъде настроено така към водача, скъпайде малко да не се излагаме пред хората, че всъщност вие може да го управлявате с един джойстик, на който има антенка, с която може да се почесвате на удобни места и всъщност вие да си го управлявате по този начин. Айде, миличка, ела малко към мене да не удариш камерата и си заминай напред, скъпа. Точно така. Започваме теста дали този автомобил всъщност има почва по българските територии, защото в Швеция в момента той е доказал своите качества. И понеже е премиерен за България, нека да проверим на какво той е способен. Дали неговия Traction Control и ESP са наистина толкова надежни, че да могат да ви представят в най-добрата ви светлина, поне пред приятелите ви. Автомобилът, който ще разглеждаме в това предаване, е на марка, която от години е пионер в индустрията. В нашето предаване сме ви показвали почти цялата и моделна гама, включително и предшественика на нашия днешен герой, а именно Volvo XC70. Всъщност, XC70 е просто 4x4 варианта на суперуспешното комби V70, което се произвежда от 1996 година и е един от най-продаваните автомобили в Швеция. Това е третото му поколение, което беше показано през миналата година в Женева. По принцип, аналогията, която прави човешкото съзнание, като чуе Volvo, е с семеен автомобил, задължително комби и с правоъгълни форми. В това няма нищо лошо, още повече, че и формите вече са еволюирали. При новото Volvo XC70, в сравнение с старото, може да намерим драматични
Както биха казали някои театрали, Шекспирови разлики. Тъмните фарове, различната радиаторна, цялата тъмна предница, при предишния модел на Хиксе 70 вече тук са история. Виждаме една подтрапецовидна радиаторна, по-оголемена решетка. Едни фарове вече с друга, не много друга, но вече светла форма. Тези два елемента можем съвсем спокойно да кажем, че са заимствани от Хикс C60 концепт. Комби епопеята при Волво започва през далечната 1953 година, когато се появява техния модел, наречен Дует. Той веднага разкрива двойнствената същност на автомобила, като неговите създатели са имали предвид, че този двойнствен автомобил през седмицата ще обслужва коледни партита, да речем, или партита на фирми и ще доставя според някой олио, а според мен уиски, да речем ядки, фастъци, бомбонки. А през уикендите същия този автомобил е бил на разположение на неговите собственици за леки пътувания с семейството из провинцията или заснежените райони на всички места, по които той се е появил. Като казахме дует, веднага се сещам и за един друг дует. За Лучано Павароти и за Боно. Двамата са много различни, но в комбинация са много подходящи. Но по-интересното при този автомобил е, че натискате един бутон за спирачката, след това давате на контакт и след това палите. След това натискате леко на директна, превключвате и лека гъсчица напред, увеличаваме гъста и даваме пълната газ. Отстрани профила е поукрасен с хром в долната част на вратите и той му придава доста елегантен вид. Повдигнатата задна част също е важен елемент от балансирането на визията на автомобила. Прави ни впечатление и характерната шестоъгълна форма, взета от забележителния заден капак на новото Volvo C30, което вече ние сме ви показвали. Задният стъклен прозорец е изтеглен доста надолу в сравнение с страничните, за да даде на водача по-добра видимост назад. Продължаваме с теста на Volvo XC70, веднага след като видим събитието от изминалата седмица. На автомобилното изложение в Детройт, Volkswagen показаха първото четириврато купе в историята си и няма как да не са доволни. Сегментът е толкова рядко населен, че като основен конкурент на Passat CC може да представим самия Mercedes CLS. Сравнението едва ли ще е в полза на Volkswagen, но все пак замисълът е подобен. Изключително луксозен автомобил с идея за всекидневно пътуване до офиса и по бизнес срещи на високо ниво. Акцентът обаче все пак пада на мощността, която е минимум 160 и максимум 300 коня. Това в съчетание с панорамния стъклен покрив, луксозния интериор и динамичния профил ще създава доста удоволствие от шофирането. Погледнете внимателно този екземпляр, особено отпред, и си признайте, че нямате идея коя е марката. Hyundai са царе в областта на скриване на емблеми и на антиперченето. А такъв класически седан заслужаваше малко повече от скромната емблема на задния капак. Самият дизайн на колата е строг, изчистен и елегантен. В щатите се надпреварват да оприличават новия модел на какво ли не. От Lexus през Infiniti, чак до очевидната прилика с Mercedes. Първият опит на корейската марка във висшия сегмент на средния клас, седан, с задно предаване и мощни бензинови мотори, обаче има характер и той е не само в мощността на трите двигателя. Те са съответно с 264, 290 и 368 конски сили. Последният стандартно се предлага с автоматична предавателна кутия. Всъщност Hyundai лека по лека разшириха гамата си и вече имат отговор на основните седани на конкуренцията. Брилянтно олицетворение на поговорката «Тихите води са най-опасни».
Като алтернатива на 6-цилиндровия бензинов, нормално засмукващ без турбодвигател, новото Volvo XC70 може да бъде поръчано и с второ поколение 5-цилиндров турбодизелов двигател D5 с 185 конски сили. А ние днес разполагаме точно с такъв агрегат. При новото XC70 електронното управление, електронното задвижване на 4-те колела от Haldex, Швеция произведено, може да бъде допълнено и от активно Ford C окачване с 3 възможни позиции: комфорт, спорт и Advanced. Това е една усъвършенствана самонастройваща се система, която ползва голям брой сензори, скъпи приятели, за да следи постоянното поведение на автомобила. Амортисьорите могат да се пренастройват към настоящата ситуация за части от секундата. Но както аз обичам да казвам, не това е интересното при този автомобил. Интересното при него е, че той е с задвижване и на 4-те кола. Нормално. Шведите обичат сигурността. Но най-интересното е, че системата, която при него има една сложна абревиатура, ще ви я прочета, DSTC, може да бъде изключена. И тогава този автомобил става подходящ за много интересни ситуации по пътя, които можете сами да се предизвиквате на обезопасени места, а не става просто въпрос за един автомобил, който да прекарва възрастни дами и господа, да се го кажем директно, бабички и старци, от супера до вкъщи. Изненадващо, че в Volvo намираме система против приплъзване и при буксуване и тя е съвсем стандартна за новото Volvo XC70. Това е стабилизираща система, която когато е нужно, понижава въртящия момент на двигателя и прилага подходящото спирачно усилие, за да понижи риска от поднасяне. Новото Volvo XC70, според запознати, които с рулетки са мерили, е напълняло и се е разширило в милиметри в сравнение с своя предшественик. Това дава чувството, разбира се, за повече комфорт и пространство. Шведският дизайн, с който се сблъскваме тук. Отново, шведите са дипломирани специалисти, които отличен са се дипломирали обаче, защото и мои приятели се дипломираха с тройки. Но тук имаме истинско дърво. Страхотни, метални, наистина метални, много здрави дръжки на вратите. Но тук е по-важното, че откриваме вече, за разлика от при стария модел, това го нямаше, отново това многофункционално конзолно устройство с специфичния си дизайн, за който друг път сме казвали, че отзад могат да се държат други работи. Но сега се сещам, че тук може да сложите винаги салфетки, на които да пише името на вашата любима. Тя ви е зарязала и вие плачете. Ха! Това ми е мъчно. Абе, не е истина. Ако имате честта да шофирате новото XC70, може да разчитате на системите в автомобила да запаметяват индивидуалните ви желания и настройки. Това се отнася както за позицията ви зад волана, така и на начина ви на каране според персоналните ви нужди и вкус. Нова опция е автоматичното включване на подгряването на задното стъкло. Ако тази функция е активирана, системата се включва винаги, когато температурата падне под 9 градуса. Връщаме се на пътя с Volvo XC70. Веднага след поредния концерт на автоиндустрията в рубриката ни Metal Art. От Land Rover отдавна не са показвали някой нов прототип. Но те са си консервативни от край време
И това не им е специалност, за разлика от Mazda, например. Затова появата на концептуалния LRX в Детройт предизвика истински интерес. Той се спряга за бъдещ кросовър модел в гамата на Land Rover, за които се очаква скоро да минат в редицата на индийците от Tata, заедно с другият британски производител Jaguar. LRX е по-малък от компактния Freelander, но изграден именно на неговата платформа. Дизайнът на прототипа е доста футуристичен, макар че серийната версия едва ли ще запази чертите на кораба на капитан Блейк. Физиономията е доста по-свирепа от традиционните творения на марката, с много интересни светлини и забележителен прозрачен покрив. Двигателите още не са ясни, но за сега е потвърдено, че в гамата ще присъства и хибридна версия. Серийно производство се очаква през следващата година. Тогава и ще разберем доколко времето ще смекчи агресивните черти на този прототип. Факт е, че аудиосистемите на Volvo са едни от най-добрите в автомобилния свят днес. В сътрудничество с водещи производители на аудиосистеми е разработена една първокласна система, която е с доставени компоненти от Alpine. Те доставят Dolby Pro Logic 2 цифровия усилвател, който дава страшна сила на DIN-аудио колоните, които са доставени от датския производител DIN-аудио, разбира се. Това означава, че в този автомобил ще имате една първокласна, световна, класическа атмосфера, аудиоатмосфера, на която да слушате световни класики. Световни класики и дуети, като да речеме Ерос Рамацоти и Тина Търнър, или да речеме отляво да ви звучи Фреди Меркюри, а отдясно Монсерат Кабее. С новото Volvo XC70 няма да ви е срам нито да паркирате пред кварталното барче или пред операта, нито пък на долната станция на лифта в любимия ви планински курорт. Разполагате с комфортен, луксозен интериор с функционалността на комби, с задвижването на 4-те колела и с невероятното багажно пространство. Всичко това прави XC70 най-добрия мултифункционален другар на многолюдното ви семейство след кучето. Моделът се предлага с 6-цилиндров бензинов или с 5-цилиндров турбодизелов двигател. Всъщност, за първи път с модела XC70 Volvo предлагат и 6-цилиндров двигател. Става дума за изключително компактния, напречно разположен редови агрегат, направен от алуминий, който беше въведен на пазара с новото S80. Ето кои са и конкурентите на Volvo XC70. Audi Allroad – мощна извън пътя, стабилна на него, изпипана до последния детайл. С малко повече екстри и съответно по-висока цена. Оборудване е обаче по традиция с всички високотехнологични системи и джаджи, характерни за немската марка, които ще направят пътуването ви още по-лесно. Ако обаче не сте привърженик на хай-тек вълната и отричате всички копчета и бутони, които ви спестяват удоволствието от карането, то единственият коз, който остава за Allroad, е знаменитата система Quattro, която вече 25 години крепи Audi на челни позиции в автомобилната индустрия. Subaru Legacy Outback. Ако си купите тази кола, или вече сте карали Subaru, или от сега нататък няма да карате нищо друго освен него. Повечето притежатели на марката са и фенове до живот. И за това си има причина. Японската компания винаги е имала собствена философия в производството. Legacy Outback пък предлага много повече места и комфорт. Традиционно мощните двигатели и стабилността на всеки автомобил 4x4. За него не случайно казват, че притежава всички качества на един средностатистически SUV. Комбитата на E-класата на Мерцедес от години са се наложили като едни от най-предпочитаните в този клас. Благодарение на 4x4 системата Formatic, те се превръщат и в доста сериозен конкурент на XC70. Вътрешното пространство е достатъчно и дори и големи фамилии ще се чувстват комфортно.
Още повече, че тук говорим за Мерцедес и луксът вътре е просто задължителен. Многоуважаеми приятели, на предаването Мото Авангард аз съм Аспарух Минчев и тази седмица, докато вие сте били на работа или сте проспали следобедите, ние с моя екип се занимавахме с Volvo XC70. Това е един автомобил, който внушава представителност и респект със своя външен вид, с богатия си интериор и с неограничените възможности на неговите системи за стабилност и сигурност, които обаче, за моя най-голяма радост, могат да бъдат изключвани. Това е кола, която наистина дава много радост. И ако предишния модел, или да речем, ако Volvo V70 беше в състояние да ви докара до края на пътя, то XC70 вече прави хоризонтите още по-далечни. Тоест, той излиза от пътя и се движите със сигурност и респект край овчари, градинари и кампингари. Това е един автомобил, който на мен лично много ми хареса и в крайна сметка, виждате ли какво прави? То остава и да тръгне сам. Мене колите си ме оставят сам и това си е положението. Няма нищо лошо в това. Следващата седмица, скъпи приятели, ще си бъдем отново заедно с някакъв друг автомобил, който няма чак толкова много електроника. Но на мен електрониката най-много ми харесва, когато може да бъде изключена. Това е добре. Пълна защита на половин цена. 3,5% супер автокаско от Армеец. Разбий скуката с Мото Авангард. Първото безплатно списание за пътувания и превозни средства. Аз не знам какво ще стане сега. Камерата работи. От дизайнерска гледна точка може да намерим драматични, почти шекспирови разлики. Шекспирове. Ха-ха-ха! В Швеция е студено. Когато дръжките са много студени, рано сутринта минус 20 градуса, вие влизате, искате да отворите веднага след това да си купите круасан с кафенце и дръжката ви остава в ръцете. Браво, мама. Bye.